Краш. Остава моето момче. А? Гладен си, нали? О, Крашчо. Но за тези, това е хубавото на тези, че не е ръбаш. Те обиждат само да закачват, да е ръбаш, но не да ръбаш. Тя били да това е хубавото. Вчера са биха, ако... Мамо, като ги кастрирам, ще ги доведам. Не, ще го изплющи тока. Ще ги принесете, че ще бъде чиста.